Здравейте, хора! Днес ще снимам на Brawl Stars. Така, понеже вчера си взех Brawl Pass-а, ще да кажа Battle Pass-а, и ето тук, понеже имаше, къде беше, да избирам епик герой. Аз избрах Едгар, като вчера цъках малко с него и го дигнах на 14 ранг. Така че нека сега се опитаме да го дигнем поне на 16, като ще цъкам но не цъкам Ду, защото сега почвам повече соло, но имам тук една мисия на Horizon, така че пускам за нея. Ще да снимам на ранкет, обаче получих червен картон, защото не пикнах ли какво стана там. Към мен е много добре. Добре, хора, за тук си... Малко ще да умра. Замълчах за малко ще да умра. Така, умряхме. Нищо. Сега водиме доста 22%. Те идват. О, не, човек, стана на 72. В хора ще се върна на нещо, направим, защото... Взете, за момента умираме само и да. Така, хора, тук почти сме направили това, както там беше. Ох, мале, хора, не съм играла на такива мапове, заиграла съм само на соло. И тук там е долу, но повече ги бих надолуто. И сега много такова, много ми е странно да играм на такова. Опа! Айде! Хора, аз май нямам никакви килове. Не, май ми да. Дай съм умряла 4 пъти, казвам възможност, като се направиш тук нещата. Имам моим прибавя, които ще ги направя на соло. О, да го ще правя. Окей. Сега хора, взехме 13 купи и слагаме да цъкаме малко на соло, като пробваме сега Едгара. Значи трябва да имаме една победа на соло, на Джемград, на Horizon вече имаме, на Brawl Ball и това ще го пропуснем, ще трябва да слагам мои герои и направо ще отидем на нокаут, докато ранкет няма да мога да игра, защото вижте. Тук имам червен картон, като трябва да изчакам 1 час и още да, така че пускам на соло. Така, хора, почваме да вземем. Опа, майко! Добре, избяга, пича избяга. Но почти умря. Къде отиде? Охо! Ето го. Има ли още един Едгар? Има едно Едгарче, което не е по-добро от мен. Имам. Така, хора, тук има Аш. Хора, кажете дали Аш ви прилича на Франк. В смисъл, не е толкова голям. Обаче, човек. Майко! Добре бе. В хора ще се включа вече като... Майко, не! Брат. Не, човек, как ми такова тая? Видите, майко, колко игри имам. В хора ще се включа, ако направя победа на солото, защото ако не направя победа на солото, хора, почвам да играя долу, което според мен ще още по-зле, май. Така, хора, сега играем соло. Соло, нали, тук остава на срещу. Той, човек. Не. Майко, добре бе. Хора, не знам дали ще стане видеото на добре, дивахме го на 15 ранг, най-сетне. Така че, сега пускам на Brawl Ball. Но преди това да видим кой ще се помни от този ранно файлдрот. Не епик да беше. И ми пускаме на Brawl Ball. Хора, загубихме заради толкова човек. Човек минус 4 купи няма да стане. Добре, пробвам. Ще пробвам на Джемград. Ако не стане на Джемград, хора, просто не знам. Буквално Едгар не е за Brawl Ball.
Ще не е за Brawl Ball или просто той ми е от вчера героя и аз не знам как да играя, но сега ще видим дали тук ще направим поне една победа. Сега хора, сега имам 10 джема, които ги нося. Имаме една победа на Джем Град. 7 кила и съм стар плеер. Имам още една победа на Джем Град за 500 на игра. Сега хора ход за умрето и накрая ще имам само бала. Така хора направихме тук победата, мисля че аз съм стар плеер. Да, 5 кила, я може ще ги на то. Легендари. Хайде, много се. Добре бе, стар пауър на Едгар, добре. Окей. И сега остава Brawl Ball, като казах, че това няма да го играя, защото... Да. Става. И сега Brawl Ball ще се включа, ако ние ще стане и да. Хора, вкарах гол. Мале, ако го оставим на 0, ще е доста добре и той ще се случи след малко, ако ние ще стане. Така хора. Майко, така им правим атаката, този го убихме и айде победа на Brawl Ball. Хора, този епизод можахме да направим всички 7 кила, Роки. Ами този път успяхме да направим цялото предизвикателство, като имах само една загуба, т.е. май 2 загуби на Brawl Ball и на Showdown, на соло. И още взето това е. И чао! И забравих да ви кажа, абонирайте за канала, пращайте лайка и нека да станем повече от 5 абоната. Нека да стигнем поне 20. И след това на сребърен бутон. Но ще има така да смещава доста до 100 000 абоната. Както и да е, абонирайте за канала, пращайте лайка и пишете дали искате още видеа на Brawl Stars. Чао!